Završi sunce. Снимамо заедно. Добре. Я съм журналист, имам портал. Се свидза ке. Харесва, како кажете. Ел окей? Нече да причаш ви? Што нече да причате? А ми сме комшие, браќа, пријатели. Не разбираме много. Е, не разбирате. Хубаво ли е? Хубаво е, да. Па то питам, я не питам за друго. Красиво, да, затова снимаме. Пирот? Да, всичко ми харесва, супер. Добре, хвала. Мерси.